Здравейте! Днес искам да споделя с вас нещо изключително практично, с което съм сигурна, че доста хора са се сблъсквали. А именно, как решихме проблема с мравките у дома? Първо искам да уточня нещо изключително важно. Нямам нищо против мравките. Те са изключително важни и полезни в екосистемата, навън, в гората, на поляната, в градината. Там са в естествената си среда и вършат изключително голяма работа. Проблемът започва, когато прекрачат прага, превърнат къщата ви в собствен маршрут и започват да нарушават личното ви пространство. В крайна сметка, домът си е вашият дом и хигиената и спокойствието на вашето семейство са на първо място. Опитвахме различни неща, но истинското решение на проблема се оказа един гел за мавки. Мравки! Който всъщност работи на принципа на капан. Как действа той и защо е толкова ефективен? Примамка, а не обикновен спрей. Гелът съдържа съставки, които привлича работничките и те не умират веднага. Те пренасят гела в гнездото, обратно в колонията си, за да хранят останалите и най-вече майката царица. Гелът е изключително трайно решение на проблема, защото всъщност се премахва самият източник на проблема, а не просто отделни мравки, които виждате по повърхностите. Ако и вие имате подобен неназован гост в апартамента или къщата си, се чудите как да не пръскате с тежки химикали, спрейове, които увреждат въздуха, този гел е страхотна алтернатива. Споделям го, защото на нас ни спести много главоболие. Гелът се казва Адвион мравки гел на Сунгента. Един от най-ефективните професионални биоцидни продукти на пазара. На етикета ясно е посочено, че е готов за употреба. Активното му вещество е индоксараб. Действието му е забавено освобождаване. Мравките го консумират, но не умират веднага. Връщат се в гнездото и хранят всички останали, включително и царицата. Процесът се нарича трофалаксис – споделяне на храна. Тъй като гелът е под формата на спринцовка, се нанасят съвсем малки капки, колкото грахово зърно. Точно по техните пътеки, по техните маршрути. Нанася се на скрити и трудно достъпни места за деца и домашни любимци, което го прави наистина по-безопасен избор от стандартните спрейове. Надявам се да съм ви била полезна с това видео, защото доста хора покрай мен се оплакват от същия проблем. Ако сте харесали информацията, която ви дадох относно мравките, споделете видеото, абонирайте се за канала ми и до следващия път! Усмивка on, драма off!